Както и да е. Както и да е, няма снима с видео. Момчета, чайте мини колата само. А? Двамата изроди. Да се дръпнем настрани, че се е бал майката, ей! Ей, изроди сме, ей! Ти лут ли си, бе? Ша дигнем въздуха, бе, балго, бах ти изрива. Ей, кой в облаком, че? После не съм си използвал мисълта ми, че за конструктивно, също. Дайте се махаме. Нека изгаснем, бе. Ами, ако искаш му, имам още малко, някакво. Какво ще прави? Ама тук ли се правим? Ами къде друга да ще обикаляме цяла нощ, остана 2 часа да го е. Снима ли? Давай, има го е.